За всички фенове на марката Jaguar в България. От едно изложение тук да ви покажа и моя старата версия. XJ6, едно от първите. Моя клуб. Няма такъв колко коли са тук над 200. Няма такъв модел точно. Този порядък. Двигател е E-Type 4.2. Абсолютен самолет. Много надежден. Автомат. Ако е ръчка, още по-бърз става. 70-та година и 69-та, които почват, те са с хромираните рингове. Другите вече са само черни. Аз съм го правил. Той не че аз един дядо от Димитровград отворих. Пазям оригиналното просто така, за мен си. За кеф. Ще ви покажа и двигателя. 4.2. Този тунинговане е малко по-бърз от нормалните серия 1. С него спечелих едно рали от тук до Русия. Ще ви издам една друга тайна за тия. Слагате от серия 3 XJ6 главата на серия 1 блока, тъй като са с по-големи клапани и колата, примерно, ако е 180 коня, ще стане към 200 и нещо. И ако правите други модификации с карбураторите, 240-250 коня. А ако е ръчка, вече там има други възможности. И става абсолютен самолет.